Изключително ми е приятно да ви приветствам на това събитие, което вярвам, че ще промени енергията, с която сте дошли и ще си тръгнете наистина нови хора. За мен е голямо щастие да ви представя Славко Матанович. Заслужени аплодисменти! Човека, който тази вечер ще повдигне завесата и ще ни разкаже какво е биоенерготерапията, ще демонстрира наживо изцеления, практики. Днес ще може да видите всичко това, което не може да се покаже в Майндкаст и на камери, нали? На камери може и да се показва, ама у студио трудно да се стане. Тук е чудесно. Благодаря ти, че сме заедно, Славко. Може ли прегръдка? Много ти благодаря. Славко, изключителен джентълмен. Аплодирайте го, вижте с какъв букет дойде. Како хубаво начало. Скъпа Нели, много ти благодаря. Мое поздравление за това, кое правиш, е много голямо. Знаеш, kad нещо става, важна су информация, а информация най-много се получават чрез медиите. А ти си взела една посока koja je najvažna, a mnogo malko izopšto mediji обръщат внимание на прекрасни нещо хубави. За тех са информация лошото нещо, като се случва, нали? А с твоите подкаст ние научаваме, ама не само научаваме. Денес, тук, всеки един от вас, като излезнете, няма изобщо сте същите тия хора, и ще се промени ваше лично, духовно, енергийно познание. Ще излезнете едни други хора с едно много голямо познание, а и енергия, хем знание, хем енергия, хем здравословно състояние ще ви е много по-различно. Така да е много, много, много важно това, което правиш, за което аз много благодаря. Това трябва да имаш кураж да вземеш тема, която си ти взела, и виждам при теб гости, които идват лекторите, как е хубаво и нещо разпространяват. Така, благодаря на теб, благодаря на моите колеги биотерапевти. Некои седят отпред, неки су между вама, и благодаря за всяка една прекрасна душа от вас, кои сте взели решение да прекараме заедно 3 часа от теми, кои трудно ще се слушат на некое друго място, а видят или ще доживете нещо много важно. Благодаря на всеки един, що ми дадете доверие ко мен да се опитате това, което ще се случи денес вечерта. Ще има медитации, ще има изцеление на живо, демонстрации, ще разберете какво е багети, махало. Ще ви покажем много неща, които вярвам, че ще променят наистина енергията и в залата, и вашата лична. Благодаря ти, Нели, за тази възможност. Аз всъщност ще ви разкажем по-подробно. Значи, моята идея беше да ви представим духовно-енергийна медицина, koja, разбира се, е много повече от сама биоенерготерапия. Вярвам, щом сте дошли тук, да всеки един от вас го е чул за биоенерготерапия, обаче ние у наше действие като лечение, изцеление предлагаме много повече от сама биоенерготерапия. Всъщност ние сме отдавно наблегли у духовна медицина, и има да сме голям късмет да Господ го реши преди не тако много, може би 3-4 години, да спусне нова знания у сфера на изцеление на духовен ниво. Така да вечерас, ако ми допуснете, ще ви запознам с теми из нашата област. Обаче ще ви и демонстрираме некои нещата и ще ви разкажем и друга част, с коя се аз занимавам. Освен да правим лечение, да съм лечител, аз съм и учител. Учител по всичко това, кое прилагам като услуга на хора за самото лечение, провеждаме и обучения от всеко едно от видова на лечение. Какво включва духовната медицина? Духовно-енергийна медицина включва биоенерготерапия, включва енергийна дематериализация. Това е една техника специална за дематериализиране енергийни информация, koje се фащат на нас, koje получимо чрез лекарства, чрез храна, чрез това, кое пиемо. Обаче ги получаваме и чрез некоя действа, која се вършат, и какво стане с тези енергийни информации. Не могат да излезнат от наше тяло. Нали? Физика, материя, като дойде,
тя може да излезне, обаче енергийни информации се сврзат на нашето ДНК и правят сериозни проблеми. Најголям случај кој всички го знаемо е пресно од нашата историја од последние 4-5 години беше COVID програм и COVID вакцини. Те там бяха многу с енергийни информации кои изобщо не су добре за наше човешко сушество. Преди да дојдем да расказвам за саме видове на лечење од духовно-енергийна медицина, би важно било, може би, у начелу да се разберемо кои смо то ние. Какво е човешко сушество? Од какво е создадено? Дали е то само едно физичанско тиело кое има нужда да се храни, да пие, да си ражда децата и да се гледа работа? Нас ни научиха, че живеем в физическа реалност. Ама ние живеемо всъщно и у духовна, и у физическа реалност. Ние сме дуални. Ако ти сега кажем, и на всички един тука, да сме ние вечна същества. Безсмъртни. Вярвате ли го? Дигнете ръка, който вярва. Аз ще ви сега разкажем да го виждате. Ние необходимо да вярвате. Знаете, kad ви се сблеснете първият път с една информация, как може да повярваш? Трудно е. А какво ще стане след това? Господ ще ти изпраща една координация божествена и все повече ще излезат пред теб некои нещата, кои ще ти 100% показват, докато се не стане. Обаче, знаеш, не е за всеки един от нас от този живот дадено да може да се извърви пътя, да може да разбере всичко. Обаче то не пречи да всеки от нас казва истината. Аз на вас ще разказвам моята истина. И вие като тръгнете денес след лекция от тук, не трябва ви да всичко, кое ще чуете от мен, да го приемате така е, Славко го казва нещо. Ако ви нещо, кое ще разказвам, се съчетава с ваша уверения или ако имате въпроси, кои са на ръба и информация, кои ще дават Славко, ще улезнат там да ви допълнят нещо, кое беше празно, чудесно. Пак само да го знаете, значи всеки трябва да вярва преди всичко у себе си. Нали? Това е най-важното. Не е важно да вие учите информация, научавате от нели други лектори, нещо. Важно е да го разбереш некъде тука, а още по-важно у самото сърце, т.е. у център на душата. Тайна е следна. Душата е вечна. Сега ще дойдемо да разберем какво е душата. Значи, за мен су тръгнули да ми се спускат информация от дозгора, кога съм наблегнал у изцеление на душата. И на него ще дойдемо накрая. Обаче само да разберете откъде идват информация. Например, аз като писах тази моя първа книга, Биотерапевт, тя е написана преди 10 години. И тогава аз има до некои информации, koje съм ги научил. Или koje дойдоха от този до този момент интуитивно до мен. Ама, и ту ясно пише да су човек да е създаден от 3 основна тяла. Ама как време вървише, Господ беше щедър и пуснал ко мен да ми дойдат па и некои нови информации. Така да аз сега знаем, пак повтарям, моята истина е да наше същество, човешко същество е създадено от 4 основна тяла. И сега точно ще ви оттам тръгнем. След кое ще е по-лесно да разберете за духовно-енергийна медицина. Значи, първо, кое ти казал физически свет, всички си знаемо, нали, за физическо тяло. Станеш, погледнеш се огледало и го виждаш. Или сега виждате Нели, виждате мен, ние виждамо вас. Виждамо физика, обаче очевидно нашето същество е много по-сложно, отколкото само физическо тяло. Какво има още? Значи, още, освен физическо, първо, следеще, кое много от вас сте го чули, е енергийно тяло. Какво е сега това чудо? Енергийно тяло. Ние, биотерапевти, тук виждам много моите ученици между вас и мастери, там седят Христина и Николай. Значи, физическо тяло, ние у наша сфера, у наша бранша, биоенергия или духовно-енергийна медицина го наричамо аура. Значи, името, кое вече фанало си
изопшто на планета, кад се стане дума за енергийно тиело, знаемо го под именом аура. И како е сега тоа? Основната аура при хора кои немат многу развито физичко тиело е, ајде кажемо, 50 до 70 сантиметара око наше физичко тиело и гордол прилича на една форма на јајце. Като една капсула. Значи, физичко, енергийно аура, обаче аура имат и материја. Тя не е само енергија. И това беше за мен нешто кое не го знадох до, ајде кажем, може би 3-4 години уназад, кога имавме един контакт со едно обаждање од едно суштество кое беше многу мило и дојде од озгора и даде ни информација, така да аз сега може да ви расказвам истина која е моја, тоест информација со која аз овладавам. И ми каза, значи, физичко тиело, енергийно тиело и у книгата ми там пише имат и душа. Вие българи сте многу преди всички други за кој народ с кој јас се срещнав до сега. Нема ви никој ни близу до вас да се разбира у енергии, у духовноста като вие. За кој сам многу благодарен преди всичко на вас, значи на традиција и култура, и там никога не е нешто това прекъснало у вашиот корен. Од кој знае од кога, винаги е това нешто с вас. А како е, зашто го това казвам? Имайте предвид, у тази инкарнација, мој живот, аз сам роден у Босна и Херцеговина и сам хрватин. Националност, происход сам хрват. Значи, роден сам у Босна и Херцеговина, а сега живеем у Булгарија, која ми е 6-та држава каде живеем. Което означава да имам сериозен опит с култури, другите хора и познања. Зашто сме толку специјални тук, кажи ми? Сега ще ти кажем, нема, може би 10 дена последни, кога получи одново едни информации се спуснаха до мене и каза, малку преди тргну да го казвам. Код вас не се случило това, кое случило с нас по време на инквизиција. Говорим нас, значи кои не сме у този живот родени у Булгарија. Инквизиција е затрла знања кои су ваши богомили изнесли од Булгарија. Преди всичко дојдоха у моја родна држава, Босна и Херцеговина, там нели до Босански пирамиди се настаниха, след което се расшириха на сјакаде по Европа, нали, и во Франција, Испанија и сјакаде, и се сложи едно движење, катари, кое сошно знање, те су го изнесли таму. Обаче, мојата, аз сам католик христијан, католиченска црква создаде програм инквизиција, имаш само една задача да уништожи познања о енергијама. Разбирате ли? Това е код вас се не е случило, вие немате дупка. Код вас има континуитет с енергии. И зато секој едно булгарче малко кога се роди тоа инволвирано веќе у енергии, и за вас е тоа се едно като да пиеш вода. А ние там ние си имамо религија. И то сериозно се отива у црква. Обаче треба да знаете, религија е едно, енергија е второ, а духовност трече. Обаче тоа е всичко тројство во ведно. И код вас у Булгарија го имат. А код нас има само религија, духовноста и енергија. Кои се занимава с духовноста, то су хора кои најмногу су дрпали нешто од Индија, Тибет или кој знае од каде. Обаче, това е наша традиција. Затоа сте ви специјални. Не било да сте загубили тази знања. Аз сега, кад дојдох у Булгарија, значи ето, моje прво обучение, точно денес, сноште разбрах да е правено на 2016 на моите ученици, кој означава да аз полни 10 години идвам у Булгарија и лекувам хора с енергии. И како стаде? За мен беше, аз кад дојдох у Булгарија, аз си дојдо надобуда, знаете, аз сам образование имам за биотерапевта од Медицински универзитет. Преминух сериозно обучение по биоенергија, по радиестезија, нема какво ли не. И аз мислих, аз знаем всичко. Ето колко остар бях. Изплискал вода од голем легјан, нали? Ама тогава разбрах колко късметлија бях. Малко преди каза да сам живеел у 5 други држави. Обаче први пут намерих у Булгарија тези суптилни енергии и видие да е това нешто кое на всеки един нормално, освен за мен. Ама късметлија, нали?
Има од кои да учим. Многу пациенти идваха до мен. Моje прво посещение у Булгарија беше 130 души веднага. И това не е спирало. Постојано идват, всички сте мои учители. Връщам те сега на телата. Стигнахме до 3. Стигнах сме до 3 душата. Ето там, малко преди кад казах, ние сме вјечна суштества. За благодарност на това тяло наше, душата, која е изобшто вјечна. Сега, ако ви аз кажем да съм много живота живио по цела краишта на планета, ще гледате и чудите се, некои од вас, некои вече го знаете. Обаче аз живеех много мои живота и у Булгарија. Много пъти. И сега го разбрах кад дојде тука. Имам ученици кои су предишните животи идвали при мен да и учим точно това кое учим сега, исцелења, и у този живот су ми за трети път ученици. У предишните животи беше ми ученици у Булгарија. Интересно е, нали? А чакай сега, тук част от хората ще кажат, откъде знаеш ти, че си бил преди това в България? Дай да кажем. Има ли хора, които се съмняват в това, за да знаят? Съмнявайте се. Всичко трябва да пропитате. Да минава през критичното мислене. Добре, питайте и през душата си, да. ваша душата. Аз съм сигурен да многи от вас знаете и вие да сте живели много пъти. Много живота сте отживели. Как го аз знаем? Знаем го по два източника. Един източник е кад некој дојде, а вие българи сте енормно талантливи. Ние се шегуваме од Хрватија и казваме, всеки втори българин е јасновидец. Ама това не е шега. Наистина това не е шега. Ту у Българија, колко аз видях енергийно потентни хора, нема къде да ги срещнеш. Ама няма къде. Може бит да ние не сме прави кад казваме всеки втори. Може би да сме малко казали. Всеки първи. Тоест всеки един. По-близо съм до това, отколкото... Представите си да кod нас трябва да намериш, може би 100,000 души да излезне един такъв. Ма съзнателно човек може ли да ги отключи тези дарби, ако има желание? Видиш, сега беше доктора Османагича, тука, нали, дойде откривател на Босенски пирамиди. Човека каза следно: ние трябва да си създадемо учители да ни могат научават да откриемо наши способности и дарби. Разбирате ли? Което означава, ние ги имамо, али никой не ти показал. И сега ще видите нещо интересно. Kad dojdemo до ситуация, къде ще ви показвamo за биоенергийно лечение, ще видите как тези двама сладури правят едни чудеса. Обаче тази чудеса са за вас, ако ще ги гледате първия път. А за тях или други мои ученици, които седят тук, това изобщо не са чудеса, защото го знаят. Чудо е сам това, кое не го знаеш. У един момент, kad имахме едно обаждание от минула година от Богородица и тя каза: чистите хора, това е нашата задача на биотерапевтите, kad почистите достатъчно хора като количество, ние ще ви пуснемо нова знания и познания доле. Значи ние имамо, ама нема кой да ни научи. Реално нямат учители. Там е твоя роля енормно голяма. Ти около себе си решила и събираш такива хора от по различни сфери. А реално е така. Един се занимава с йога, други астрология, трети има познания за енергии, четвърти нещо. Медитации. И šta е? Ама всичко това са наша знания. И всеки един го притежава. И лесно е да научиш кой искаш. Значи нема един човек, който идва при нас на обучение, щом прояви желание, а да не може да го научим как да лекува друг човек с енергии. Защо? Зато що ние Господ дал, kad ни е създал тази възможност. Нашият проблем, що сме го заборавили. И душа се не е сблеснула от този живот с него. Така правим също първо лечение и дойде от Варна една сериозна ясновидка. И седи, така седи, аз лекувам човек и тя погледа у мене и казва: ти, тука на теб има един белек. Каза: имаш един брат, се казва така, нещо ви се в семейство случва. Жена разказа о мен и аз само гледал не. И ми каза: па ти беше българин, пак ми каза, той също ти е. И аз стадо. След нея още 5 души имат хора, които видите. Обаче, Господ ни даде изцеление на душата, а по-късно ще разказвам за него. И там, у един момент накрая,
кад тези сили од озгора решит, много беше у минула година Баба Ванга, Богородица, Свети Иван Рилски, Христос, идват и ни расказват. Дават информација чрез човека на кој злекувам. Значи, те не идват до мен, него правимо сеанс на него и само улезнут у него и расказват. Меѓу друго, беше случај со теб. Така е, апсолутно. Правих смо на теб, тоа е исцеление и Христос дојде и расказа за неј, обаче расказа нешто за Булгарија и расказа за мен. Така се получи. И тогава ти казват, така да имаш... Ние може да бъдем канали. Секи може. Ви немој да мислите да е неко поспецијален од вас. Може би да е тој порано тргнул да врви по духовно енергийно развитие и пътја, разберате ли? И само една крачка преди, ама ние сме всички на еднак пут. Каде врвиме? Па кон Господа. Какво има значење? Вие кога сте улезали тук, некој улезну први, некој улезну пети, неки 45, неки 55, неки дојде и последен. Нема значење. Виждате да сме всички на куп, нали? Какво има значење кој е први, втори, пети? Винаги сте правилно координирани, каде го заслужаваш, там се и намераш. Следеща ступка – израствање. Така ще се случи сега с вас. Каде излезнете от тук, един няма да е сощетие, как и сте улезли. Много хора питат, виждаш ли аура, как се вижда аурата, как се мери аурата. Това е въпроси, които дори получаваме, когато пускаме видеята с теб и така. Какво е аурата? Значи, това е второ тиело, човешко същество. Казах смо душата. Јас само да раскажем и за четврто тиело. Да ги тиело. довършим, добре. Да си довршим, да има нека врска. Четврто човешко тиело, за кое јас не знадо, кад писах тази моја книга, прва, биотерапевт, не го знадо и няма да го променим. Нек стои да се знае да има еволуција, напредак, нали? Четврто човешко тиело е самиот дух. И јас питам, сошество дојде од озгора. И питам, добре, ја сега ми кажи, какво е дух? Одговора беше, дух е чиста Господова честица у секи един од нас. Значи, секи един од нас, тук кои сме у зала, има част Господа у себе си. Едно соштето, този дух, кад приклучи този наш живот, он се вршта у база, вршта се на место. И това го разказват и други хора кои могат да виждат. Тази има до късмет да су ме учили много сериозни учители в живота, много ги премину чрез техни учења, така да се сочетава со това кое каза същество од озгора. Значи имамо 4. Сега твојот въпрос за аурата. Нали? За аурата. Какво представлява? Как има хора, които виждат? Как се мери? Сега казах смо вече да е аура енергийно тиело, ако се сещате, нали? Казах прво физичанско и след това казах енергийно тиело. Имат хора кои су талантливи. Значи, трече око, всички сте го чули какво е, нали? Дарба една, кој и всеки го представява си тука и с него може да се вижда невидим свет. Јер ние наши са 5 основни чула, може да виждамо физичку разину. Обаче, са трече око може да се вижда и у енергийна, и у духовна сфера, која не е видимо за наше око, нашите очи, нали? Обаче, това възможността да видите, кад ви е отворено трече око, у мојот случај, не е тако да виждам. Реално, аз не ги виждам ауре. Много риjetко ми се случи докато правимо исцеления и само изблесне една енергија и може нешто да видим. Ali това е риjetко и статистика е, не е важно. Обаче, моје трече око е отворено од кад сам се родил като осештање. Чувство. И за вас сам сигуран да може би нема един меѓу вас ту кој не кад сте среднили се со непознат човек, да не е било неко осештање, дали го харесвате, дали ви е симпатичан, дали ви е антипатичан, или, например, денеска сте улезли тук во тоа помештење, сигурно сте имали неко осештање. Как се чувствате тука? Аз видях, кад седим, усмивке при некои хора, некои се уште држат. Значи, јасновидство, видовитост е дарба која може да се пројавява чрез две форми, или да виждаш енергија, имат хора кои апсолютно всички енергија виждат. Аз кад испраштам енергија по дистанцијно, кад лекувам хора, или на живо, те направо е виждат. И казат, така е, така е, така е. И не само енергии, те виждат суштества. Значи, кака имат, виждат. А други осештат. И вие тук кои седите, зашто би ви били денес тук? Зашто не сте сега на некој концерт? Зашто не слушате
политичари как говорит, зашто не слушате нешто друго? Ама нешто ви е дрпа, нешто ви е одвутре, нали, веќе од дења тупка, тупти. И вълнували сте се многу и да дојдете денес тука да сме заедно, нали? Видите, душата ви е казала, няма случайни работи. Изопшто. Ништо. Всичко е божествена координација. Само е малку потрудно да разберемо. И како ще ви се стане, имаш осештање и не го правиш. И врвиш по пътя. Или имаш осештање и го направиш. Не знаш зашто. Али ти вера твоја казва да треба. Кој има вера, вярва на себе си, тој го направи. Кој нема, не го направи. Како стане? След неко време, измине пар месеца и го јасно видиш да беше енормно важно да си зел тази мерка. Ако не си го направил, сега живееш у последствие, това имаш проблеми. Ако си го направил, видиш колко те е Господ запазил. Спасил те е точно за това, што си повярвал. Разбираш ли? Това е божествена координација. А вие ту и ние всички заедно, сигурно Господ ще ни спусне много информација да си наша вера да се усилни, да се посилни. Чрез това събитие, кое сега правим. Кажи сега, за физическото тяло всички знаем как може да се погрижим. За аурата как може да се погрижим? Има ли начини, методи, средства, съзнателно? Всека една душа, која се роди на тази планета, е дошла с некој вид развитие на аурата. И човека каза, ако сам, се добро сештам, а не е много важно, од едно максимално е 27. Најголеми ниво на градација, на развитие на аура, до кој може едно човешко сушество да докосне 27. Има фаза на зрело тиело аура, кад докоснеш и няма повеќе да се инкарнираш тук, на нашата планета. Обаче работиш од другиот свят. Аз има до голям късмет за една техника на вас ще покажем енергийна дематериализација, кога ме учише учителка, тя е заминула и то беше последња нејната инкарнација. Обаче тя од озгора работи и казала е, преди да е заминула, каза, аз идвам од Атлантида, моја задача е да донесем знања, а кад тргнем горе, ще работим с вас од озгора. И тя се обажда на много нашите колеги, дори на мои ученици кои не се запознали лично, и тя е неколку пута идвала с усмивка, винаги има цигара, пуши и разказва и каза, кажи на него, много сам гордея се много с него. И некој работи още разказа информација. Така да знаете, кад се стане зрело тиело аура, тој го нарича обожење, след това отиваш горе и нема врштања. Може би да се отива на другите планети. Добре, как съзнателно се грижим ние да я развиваме? Значи, може молитва помаже, медитација помаже. Те су работи кои можете, радејки, тој каза, биоенерготерапија, пак се развива аура. И не само аура, има и съзнание. Значи, там сега, колко е важно да се развива аура, според мен е много по-важно да се разширява наше съзнание. Там става преминавање нашата цивилизација у сегашниот момент. Всичко кое ще се случи у наше съзнание. Там треба да се разшири. Прво, ние сме тука браќа. Ајде да кажем на Балкани, обаче ние сме браќа на планета, всички хора. Ако е Господ создал един човек у Африка, тој има друг цвет на кожа. Ако го е создал у Азија, има друг цвет. Ние имамо наш цвет. Обаче всички ни е создал Господ, което означава да ние сме еднакви. Същите е. Господова същества. У съзнание ни треба. Кад там се разшири, няма да има войни. Няма да има силни милиарди хубави. Нали? И може би бил така момент да не би било изобщо болни хора. Нормално беше у некој фаза од живота да човешки живот, така поне казаха, и 1000 години да живеха. А колко ние сега живеемо? 80 години, горе-долу. Разкажи ни за една тема, която между другото развихме до някъде и с доктор Осман Агич. Той казва, много хора,
които когато лежат на операционната маса, душата им излиза и гледат отгоре всичко. Чуват всичко. Кажи ни как душата може да чува. Какво е това човешката душа? Тялото ли чува, душата ли чува? Направи ни разликата. Да. Значи, може да говорим по тази тема. Зашто може да говорим по тази тема? Зато што имамо исцеление на душата. Какво представява исцеление на душата? Душа е вечна. И какво още? Па тя знае всичко. Нема никаква тајна, нито една душа ваша, всичко знае кое е било, кое е сега и кое е настояще време, какво ще случи. Нема тајна за душите. И тя кад излезе горе, това најверојатнije е само един шок у момента, затоа што ту не е осъзната. Не зна. Значи, обаче тя прави астрална проекција по време на съништа, на спања или по време на медитација или некој од вас нарочно го правите, отивате некаде, јел душа може да отива и на други планети. А за левитација. Левитација е малко нешто, левитираш, дигнеш физичанско тиело. Това на мен се случи кад бях болен и това ме укара у биоенерготерапија. Обаче моја душата тогава летише на 3 планета. Многу печатливо. Беше един кристален, беше един златен и беше един червен. Обикол, така се случваше. Јас се чудим како има, ама тя си лети. Кој пита мој акал, мисли да нешто знае, ама тој знае само кој научио. Душа знае всичко. Така да нормален пътя за всяка една душа. Никой не е тръгнал живо тази планета, нали? Ама душа е жива и тя тръгва. Тиело остава тук, къде му е място, откъде се създало. Това е процес, за кой всички не очаква. Ще излезне, като му дойде време. А обаче, кое ние сега го знаемо, значи от хора, кои са преминули, да им се върнуло. Душа се върнула, не му било време. Те каза, посрещна смо нашите близки и те каза, я връщай се доле, не ти още е време, не дойде твой час. И там има. Обаче, kad ние правимо изцеление на душата, как просто става само, ево, нали го прави смо на тебе, има ту още хора на кои съм го правил, само си даднемо там един въпрос и тя едва чака да се направи това. Веднага ти казва, къде има нещо, кое пречи на не. Разбрахме се да има 4 основна тijela. Човек има много тijela. Аз ги nemam си идея колко са, ама неки хора кои имат, знаете како, знание kad се дава се на един човек една определна част. Jer ne smo още готови да носиш всичко знание. Знаете како е его? Kad bi mi dal znanje, koji vi dao garancija da ne bi se ubrkal i da ne bi mi ego izlezlo gore i da bi sam mislil, аз sam nad čoveka, a nikoj не е над човека. Така да Господ го прави внимателно, нарочно. Дава един сегмент на теб, един на неј, там. Знание е на земја, то е тук, ама е разделено. Не може да го съберемо на едно място, зато што не сме готови. Kad его не буде такав да иска да манипулира с други хора, сигурен съм да тогава ще се дадне, kad го разбереш. Главна задача на един учител, на един лечител е да служи на другите хора. Разберате ли? Това е смисъл на една зрела душа. И казаха, kad се голяме души спускат доле като Никола Тесла и некои известни като Христос, техния задача е да служат за другите хора. А обаче те са дошли узнателни. Те вече го знадоха тогава. А ние, кои сме се родили, като и вие сега, тук да не го знаемо, може би ясно нашата мисия, може би некој от вас го знае, сега трябва да я разберемо. И сега, докато живемо, дойдемо до този момент, къде трябва нещо да научимо, душа може нещо и да фане. Ама нека да, kad се върнемо на изцеление на душата, ще разкажем да видите от какво душа страда. Значи, до тук се разбрахме за 4 човешка тijela. Щом сме се разбрали да имамо физиченско и за самото лечение, там най-много се за наше физиченско тijelo грижат служебна медицина. Ви българи казвате традициона, ама тази дума не е правилна. Традициона медицина означава да нещо има голяма традиция. Служебна медицина нема история 200 години, има по-малко. Тя не може да е традициона. Традициона може билкарство, може ви у България енергийна медицина, там би могло да се каже традиционно нещо. Така да, значи, знаемо за физичанско тijelo кој се грижа и това е правилно. Аз съм много човека кои е за интегративна медицина,
А како сочно представјава интегративна медицина? Кога ще се објединит всички видови од лечења на едно место и најголема късметлија ни всички, а всички смо пациенти, всички имамо нужда да се лекувамо, дори само и на физиченски ниво. А ја да ту сега неки од вас да ми дигне рука кој емоционално се не осешта добро, кој осешта некои енергии, да имају присуствија, да го обркват, а не на физиченско ниво. Видите ли? Значи, ние имамо нужда да се лекуваме од всички наши тела. Разбирате ли? Најголеми штасливци, и то беше кад су ме извикали да дојдем да препродавам на Медицински универзитет биоенерготерапију, беше един многу умен декан на Медицински универзитет. И тој каза, иска ми се да лекарите се запознат со други видови на лечења, јер каза, аз разбрах да не става само со служебна медицина, со хапчета, со скалпери. Разбирате, операција, хапчета, обаче не става. Хора не су поздрави, него поболни. И каде најмногу хора умират? У болници. Каде би требал да се лекуват? Според нас, у болници. Обаче треба. Секи един вид на лечење е создаден од Господа. Значи, последње кое дошло е служебна медицина, алопатска медицина. Зашто? Затоа што не би могли да оцелемо без неј. Разбирате ли? Не би могли да е Господ не е пуснал. Докато тя не беше необходима, има смо други видови лечења. Едни може од најдревни е енергино лечење. И даже секи един од вас сте сами себе се лекували без да го знаете. Колко од вас, кад имате да ви боли зуб, кој го прави така? Всички, нали? Кад те боле крста, каде држиш руцета? Ако ти осешта студ на бобреците, така врвиш, нали? Ако ви боли корем, какво правите? Зашто го правите това? Зашто малко дете иде и вика мајка, јас служим имам руцета на корема? Зато што дете знае, има сештање, да мама може да го излекува. Има оште пресне знања. А кој е учио нас, кад те удари у колено, да се фанеш там? Нешто те бутне, ние кои сме спортисти многу добро знаемо. Како е там нешто и само така се фанеш и болка исчезне. Укарано е у наше суштество, кад го е Господ создал, дали информација како да се помогнеш. Обаче енергија не помага ако има епидемија. Не става. Ако катастрофира човек со кола, исчупене кости, аз като биотерапевт сам може да плачем с него там. И е тој късметлија ако имам телефона да викам спешна помош. Колку побрзо дојде до лекара, толку су му поголеме шансе да ще оцеле. Разбирате ли? Не може един всичко. И затоа треба интегративна медицина. Ама фармакологија се грижа за тоа да не стане интегративна медицина. И точно се случи с нашиот програм на Медицински универзитет, каде аз преподавах биоенерготерапија. Аз имам ученици кои су при мен у Булгарија искарали, докато още преподавах за този студијска програма беше. Имат ги дипломи и те понекога показват од Медицински универзитет. При мен су го искарали. Фармакологија веднага дојде и сприја програма. Не иска конкуренција. Јел, сега ще наблегнемо, па ще ви кажем малко од историја, нека коju смо преминули. Значи, видови лечења кои су у духовно-енергијен аспект, като медицина, на прво место е биоенерготерапија. Какво е биоенерготерапија? Вие у Булгарија го казвате рукополагање. Едно лечење кога терапевт, значи, дојде, може ли да сложим руцета на вас? Разрешавате? Значи, дојде до човека и сложи руцета и постави така. И како сега стане? Тој е само проводник на енергија. Тој не лекува на никој со неговата енергија. У мојот случај е кристална. Осещате ли нешто од моите руцета? Какво осещате? Топло. А пипни мои руцета. Студени. Лед студени. Тя чувства топло. И това су сензација кои ви осещате. Моите руцета ледени, а тя чувства топлина. Енергију чувства затоа што има нужда там. Да ја зареди и хубаво. Сега прекрасно се чувства, улезла. Един биотерапевт ништо друго не е. То проводник. Од вселенска енергија до дадени човек на кој полага руцета. И затоа само вие имате тази дума. Рукополагање. У мој език е нямате. Нема така дума. Вие, българи, многу сам се научил од вас. И како сочно става?
Биоенерготерапија, освен болести кои су вродене, кад човека е роден с навреждање, с определена диагноза, там тази болест не може да се излекува. Обаче и на него може да се помогне. С биоенерготерапија, как да разберете как може да се помогне? Сега, нема 2 седмици ми се обаждаше од Хрватија една жена, точно не искам да раскажем за нејниот случај. Тя е на 50 годишна сега, родена е са ДЦП, детска церебрална парализа. Не знам дали знаете, а те така врвјат, като се едно да су им късе тетиви, имат навреждања поразлични, јер не е аспект е малку поширок. У тази наша дадена Моника се казва, тя кад дојде до мен, може би беше гор-дол некаде 40 годишна и е на количка беше. И тя ми расказа. Аз кад бях дете, можеше да врвиме така и у един момент се нешто случи и има сигурно 35 години и е у количка. А како означава за една жена да е у количка? Означава да има пелена на себе си. Знаете ви малка деца слажете памперс пелена. А знаете ли как това изглежда на една жена која од 5 или 7 години реално тя не знае како е без пелени, нали? А зашто е тя врвила и не е врвила понататака? На неј се случило од това неправилно врвење, ставобедрена става и излезла од лежиште. Значи има лежиште и кост, кад излезна, измести се и тя повеќе не могла да ступва. Како е станало? Аз работи биоенергија и това се врну назад. Тя един ден дојде на сеанси и казва: готово е. Како е готово? Ти ме излекува. Аз виждам жена во колица, знам да не сам за мене излекуван, ще ви разкажем како и това означава. И тя каза: гледај, стаде од количка и се држејки така за маса, стена, отива сама у тоалетна и врну и каза: аз сам готова. После 35 години няма пелена. Разбирате ли качество на неј живот, ментална ситуација, това е за неј и тя каза: готово е, ти ме излекува. Значи, с биоенерготерапија могат, како би хора кои не знаат казат, чудеса да се прават. Аз сам правио стотине и стотине хиљада сеанси. Откад ме е Господ запознал с биоенерготерапија, до ден денешни, и денес сам правио сеанса, не сам спирал. Не сам спирал да правим. Какво може реално да лекува биоенерготерапијата? Това е много важен видиш, въпрос. Одговора на това, всичко осен вродене болести. Всичко. Апсолютно всичко. И физички ниво, и ментални проблеми, душевни заболевања, у секи един аспект. Зашто го казвам така смело тук пред вас? Нали? Пуна ви е зала хора. Казвам го затоа од мојот опит. Некои од тези нештата смо ги писали у книгата. Имате предвид да веќе 18 години како го правим това, не сам го спирал изопшто. Видех чудеса, обаче да разберете само да имат случаеви кога не можеш да направиш ништо повеќе освен човека да се чувства добре. Не можеш да го излекуваш. Од какво А други, зависи? ще разкажем. Сега имам информација и може. Значи, тука е този ред и този е тука. Може да сте всички с еднаква диагноза. Аз сощетија човека може да лекувам всичките. Енергија е соштета, моја знања со соштета. А како е разлика? И диагноза, например, да соштете. А разлика е само што секој едно од вашето существо има свој животен пат. На некој му е дадено да оцели, а на други не е готов. Това ми е една од најлюбимите български думи. Не е готов или е готов. И сега да видите каква чудеса се случвала. Значи, со шизофренија идват, ние правимо сеанси, установјават се перфектно. Идват некои други, имат подобрење, намалјават му хапчета, подобри се чувства. То може да кажемо и за депресија, за многу некакви проблема, уклучително и лудило. Луд, това е диагноза. Лудост. И там. Сега, аз дојдох по време на COVID, беше малку гадно и трудно тогава се правеа исцелења и отивах у Бургас. Сошно не е ни самиот Бургас, неко малко там место кум Созопол, у един хотел и хора идват до мен, идват на лечење и у еден момент дојде едно семејство,
Последните беха, улезат 4 души, а беше записани момче кој дојде там и една жена. Значи, улезнуха 2 жени, една млада, една возрастна, един мъж и момче. И аз веднага разбрах дете има аутизам. И тя мајка му каза, може ли прво на него? Аз каза, разбира се, как? Няма проблем, ще направим веднага сеанс на него. Кои знаете, аутистична деца, те су хиперактивни, не спират, бегат и трудно. И тя каза, мамо, ја го земи. Значи, друга жена беше нейната мајка. А остате тя с мъжа си. Това е млада, красива, хубава жена. Косми, до тук, прекрасна. И аз вече цели ден изминул, аз се много обичам шегувам. Аз не приемам сериозно лечење. За мене то... Аз са шега го правим. Вицове даже говори. И аз каза, сигурно си најадосана. Трудно е са дете. Ама тя стаде така горката. Наведе се доле и каза, лекари ми казаха, 2 операции ми направиха од рак на грда и пуснуха ме кшти да умрем, метастазира на белие дробови на черен дроб. Каза, дори мајка не ми знае за твоje изгони, да е меѓувремено метастазирало и на черен дроб. Значи, грда, примарни тумор. 2 операции правиха, ништо не стаде. След което метастазира на белие дробови, след което метастазира на черен дроб. Аз замучах. Тя имаше перука. Не е Косми до тука. Те кои се лекуват с хемиотерапија, најмногу им падне коса. Плешиви стават. Казвам, добре, аз седим, стоим, тя седи, гледам мъж. Имайте предвид, аз имам 3 децата. И много добре разбирам како е за един мъж, ако е нещо там, а имаш децата. И той седи е такъв. Значи, надежда е нищо. Те са само дошли до мен, ајде да пробамо нещо, да не би да смо изпуснали, можда би могло да се случи нещо. Аз си там за стадо, првият пут у мой живот ми дойде една мисолта и казах, Богородице, моля ти се за помощта, ту няма да стане нищо. Те су унищожен живот след неј на всички. Това е много труден случай. Значи, тя е у терминална фаза, кога оттам дрпали сме много пъти хора, ама најхубаво, ако вече има така гадна диагноза, да веднага се търси и други видови лечења, да не се разчита само на традиционна медицина, него веднага да се проба и билки, и какво ти не. Енергија си. Ама абсолютно. И какво стаде? Те дојдоха, значи, 3 дена мои сеанси подред се правят всеки ден. Дојдоха другиот ден, тя вече беше пожизнена. Виждаше се нещо. Имат пламък очите. Само да знаете, вие сега се всички лекувате. Откако съм тръгнал да говорим, имат лечение тези реакции, кои се проявяват кашлане, сузи, усмивки или нещо е нормално, зато што се лекувате. Нема един, аз имам дарба и много пъти съм лекувал на куп и накрая и вас ще излекувам. Ще лекувам, не да излекувам, ще лекувам. Се опитам колко може Господ разреши да ви помогнемо чрез групове сеанси. И како стаде с момиче, завърши смо сеанс и аз още след това спирах май Пловдив или некъде и се прибирах у Хърватия. И точно, ето сега го виждам тази сцена, карам кола и улезам на околовръстния път у Загреб и стига съобщение. И тя пише, значи то е минало 4 дена след моите сеанси, пише: господин Матанович, много ви благодаря, аз минух 5 скенера, нема нито една метастаза. Не лекуваш ти, нали? Никога. Аз не знам да лекувам хора. Аз не го знаем да лекувам хора. Как би го знал? Доктори учат, ево, моя малка дъщеря сега студира стоматология 6 години, след кое ще има специализация, докторантуре. Значи, учат и ако смо толкова добро да може да научимо защо умират хора в болниците. Значи, никой не зна да лекува хора. Аз не го знаем това. Немате си идея колко хиляди хора са оздравили. Болестта не е нищо друго до енергиен дисбаланс. Щом го укараш у баланс, има голяма възможност да оцеле. Господ лекува. Енергия лекува. И зато може, кой е готов, може да стане. У България, сигурен съм от този момент, ето моите 10 години, да има минимално 100 децата,
кои су жене забременеле след сеансите с биоенерготерапија. Не су могли, инвитро су минули, сички ступки су минули, не е станало. Минуха с енергија. Зашто е така? Зато што е човек и енергијно суштество, освен физиченско. Ако е причина у енергијен аспект, биоенерготерапија ще го управи одма, и ако искате да видите как се тоа нешто провежда, аз сам подготвил тези два мастера ту, ако имате желание да видите да те направите сеанс един на друг. Ако искате. Кој иска да дигне рака? Кои сме ние да го одбиемо? Моля ви, кој ще е терапевт, кој ще е пациент? Това су мастер Христина и мастер Николај Недев. Тој е живе у Петрича, а Христина е од Софија. Ајде, един брз. Това не е целосно лечение, ама да виждате как се провежда. Тя ще е терапевта, той ще е пациент. Това е основният прави. Основният сеанс, значи кога с него може да се лекува човек изобщо, а може да се дига имунитет или антистрес терапија. Кои между вама нямат нужда да му се направи антистрес терапија? Нема такав. Всички имате нужда од неја, нали? Тя сега му увлиза у биополе. Аз сам техније мастер и може да ви разказвам. Кое тя прави сега отваря му аура. Првоначални контакт измеѓу две аури. Тя като лечител реално е станала веќе канал и сега ще прави нешто. Виждате ли да не го докосва. И какво става? Погледнете неговото движење. Нешто му се случва с тяло. Погледни го. Хоп. Мале. Видите ли чудо? Не го докосва, тој се огува. Виждате, тя има знање. Чудо е за вас кои не сте го виждали и не го знаете. А тоа чудо се учи на обучение на прво ниво. Сега ще покаже и другото чудо. Никога го не сме показвали. Ово е први път. Сега прави флексурам постериоре. Антериоре, сушно, извинявам се. Огување напред. С енергија, без докосвање. Хоп, готово. И това су само веждајште техники. Тя не е започнала лечение. Това е само да човека разбере да има сила која го дрпа, а без докосвања. Да, може да приеме да имате енергија. Разбирате ли? Изопшто не е лечение. Само е запознавање и да покаже нешто на човека да го имат, а не е въже. Добре, ще го събориш. Окей. И сега тя ще тръгне да му прави антистрес сеанс. Той може и да седне. Ево го. Всеки от нас имат нужда за психика. Нема един кој нямат стрес. Значи, ако ништо друго, каде имаш са транспорт, задръствање, трафик, работа, од сякаде ти идват. Кој има семејство, кој е од вас е омужена, знаете как им можете правити стрес даже една жена. А и обратно е. Така. Така да, всеки имат нужда. Хем е антистрес, хем ви дига имунитет, а кој сушно нас лекува? Кој ни лекува ако пиемо хапче? Па нашиот имунитет. Тој е лечител. Сега се укарават у него информације да се премахне стрес и да тој може да врши неговата работа, да лекува. Как се прави това? Тя канализира енергија. Жизнена енергија, биоенергија. У наша култура се нарича биоенергија. Обаче у Китај ще казат за неј чи, у Јапонија ки, прана ще казат у Индија, а наши древни българи и грци су е наричали пнеума. Пнеума. Така да имамо традиција с неј од години. Сега му прави какво? Срце. Ма нема кој няма нужда. Кој има од вас крвно? А горе, а доле. А да. Така е. Друго, љубов, срце е центар на наше суштество. Всички тijela имат врска. Сушно е и место на душата. Така да и там ще му направи. Сега прави една техника, значи биоенерготерапија има техники кои треба да се научи да се правит реално да му премахне енергии кои стојат околу срце и пречит да работи, сушно така и да обича, нали? Треба да се ослободи срце, да и љубов може да влеза у него, ама и да излеза од негото.
Сега ще му одработи биоквантум майор, така се нарича техника, да добави енергија на бъбреците. Бъбреци многу страдат. Знаете ли од какво бъбреци страдат? Страх! Стрес, ама страх. Преди всичко страх. Черен дроб, бъбреците, черен дроб страда и од јадосање, нервност. Ама бъбреците, стомаха, бъбреците од страха. Тя прозјава у момента одработва енергија на него. Това всеки един од нас кој сме у зала може да го прави без проблема, стига само да се научи техники. Нема един кој не може да го направи. И не е важно дали хора кои преминават обучение ще лекуват като нас професионално или ще станат лечители у семејство си. Стига един човек да му помогне, ще се приклучил. А какво е интересно по време на обучение? Всеки път се случва лично, духовно и енергийно израствање. Значи, хем учиш как да лекуваш човека, хем ти се дига твој потенцијал. Технологија е од лечење така, хем получава лечење, хем помага на нас там каде имамо нужда. Тя сега му работи по грбначниот стъп, да му дига, усилнява имунитета. Грбначниот мозак се намера меѓу пршлените у грбначниот стъп и хора кои имат АЛС, амиотрофичну латералну склерозу, имат навреден грбначниот мозак, значи можествену склерозу или мултиплу склерозу, там имат проблем. И тоа спинални канал каде е намален, имат проблем, може да има дисфункција на краката, на некој друг екстремитет. И така кад се правит тези техники, има голяма шанса, говорим од мојот опит, да се управи нештата там. Чудесно! Сега би требало още една техника да се посилни циркулација на крвта, на енергија и на лимфа, обаче немамо условија тука и нема да ја направи, сега ще го затвори са 3 завршителни техники. Ще му затвори аура. Помните у начелу да правише с ръцета нешто е така, му отвори аура, огуваше га назад, напред и на страна и сега го затвара. Виждате ли колко е далеко од него? Мастер Николај е мастер по всички обучења. 5 нива обучења искарал и неговата аура се многу расширява и затоа се сега тя оддалечва од него. А при другите хора работимо веднага до тиело, близу. Няма тие, не е голяма. Чудесно. Значи, сврзава му всичка негова тijela с корпус конекса и сега прави хикс, откъсва се од негови аури. И аз ви благодаря и двама и вас пускамо на пауза. Значи, у духовно-енергийна медицина имат биоенерготерапија. Имат и радиестезија. А какво е радиестезија? Значи, имамо багетите. Това ви българи казвате прчки. А ние служебно име е L-антене. Видите, сега е интересно. Покажи ми къде е Нели. Къде е Иван? Къде е Христина? Чудо. С това може да се прави чудеса. Имат инструмент другие. Махало. Само треба да се запознамо как се действа с него. Има още един чудесен, кој се нарича биотензор. Ја покажи ми да. Стоп. Покажи ми не. И така работи всичко. Ја видите махало. Покажи ми да. Стоп. Покажи ми не. Всичко работи. С багетите. Чудесно. Ја покажи ми да. Стоп. Неутрал. Покажи ми не. Това е чудо кад држах лекција на Тракијски универзитет, Медицински универзитет Стара Загора. Всичко бяха още по-голямо хора, повече од колко е вас, на лекарите и студенти. И кад дигнух радиестезijски инструменти, те гледаха така. Как става това? Това с твоята енергия? Знаеш защо ние използваме това? Сега ще покажем на Нели радиестезijска диагностика, какво ще направим на неј. Точно това прави преди 10 години на това момиче koje стои отзад. Тя дойде и каза, това са неки шарлатани. Венета Харизанова, ето стои там. И каза, това са неки шарлатани. И пита ми, от какво ти страдаш? Тя казва, не знам. Покам, защо ми дойде до мен? Пока лекари ми казаха, ще починем след 3 месеца.
А не знам да имала 30 години или колку. И како стаде? Аз ништо не сам понататак питao. Не зна се какво е, не зна ништо. Мајка е лекар, тя ми каза лекуваше се у Виена, некој американски лекар много време и ништо не стаде. И каза, отивај, ще починеш. И како аз направи? Аз каза, ела, ево да видите у неј сега. Само стој. Аз си взе багети и тргнух малку да ја гледам. Готово. Какво ти казаха са багети? Сега ще ти кажем. На всички ще кажем, не само на теб. Това е ради естезиска диагностика. Ние не го правимо изобщо. Значи не прилагамо диагностика. Питаме, некоја докторица дојде до мене и пита или некој друг за диагностику. Не го прилагам като услуга на никој. Обаче аз сега прегледа нейно енергийно тиело. И това ми беше важна информација. Из нейно тиело из нейно енергийно тиело издрпах следна информација. Тя и сега е под стресом, каза горе. Нема аномалија никаква да има като болеста. Кое би могло да има, треба да обрне внимание на щитовидна жлезда, на жучка и каза с храносмилење. Нешто има проблем. Целиот грбначниот стъп и љава рака или може од време на време да трне или лека болка. Те су информации кои получи од биоенергија, а тя може да каже дали е това верно или не е верно. Не сам ништо с неј говорил една дума, ништо не знаем. Имам проблем со щитовидна жлеза. Да. Добре. Значи грбнак, да унимаваш, таме, с корема и жучка. Не се јадосвам, бе. Не се јадосвам. Модо, но. Знаете, хора кои имаат ексем, псориазис, те имаат аутоагресија кон себе си. Знаеш, мили хора, отван каде гледате на срце да го сложиш. На всички други те служит. Прекрасни, ангелчета. На всички. Ама утре се јадоше. Там изникват много проблема здравословни. Од каде идват болеста. Не е секи път да е некој патоген, вирус, бактерија, нешто одван. Значи, имат много кои иде од наше мнење. Унимавајте како мислите. Значи, дали не би да имате некоја омраза. Значи, многу хора су получили като причина за рако заболевање затоа што су имали омраза, пројавявали кон себе си или кон другите хора. А не да рак се получава од омраза. Като една причина. Имат вредни излучвања. Например, сега аз ще погледнем за Нели да не треба да отивам при неј у кшта да видим дали няма вредни излучвања. Само да се врнем на биоенерготерапија. 2 вида, сушно 3 вида имат как се правит. Први вид, кои сега су мастери работили на живо. Рукополагање. Има уште един вид, кој го прилагамо ежедневно като услуга, е лечење по дистанцијно. Лечење по дистанцијно, точно пише у мојата прва книга, е минимално еднакво качество като на живо, а у многу случаева уште покачествено. Многу хора сам излекувал по света, никога не сам ги виждал изопшто, срещнал. Разбирате ли? Значи има това. Има уште и трети вид на лечење с биоенергија, кој сега ще прилагам на вас, кад смо на краја, е групове сеанси. Обаче само аз може да ги правим. И не може да се учи. Или имаш дарба за това, или немаш. Аз имам. И прилагал сам ga на нашиот првиот меѓународни сабор минула година у Петрич. Тази година 3 дена подред ще го правим и го правих онлайн, кад ковид грбну, нали сещате се, ни затвориха всички. Аз правих онлайн, не е било ден без 600 души. Дори и минула година у Петрич по 600 души едновремено, а сега ще правим на всички вас. Значи, може на живо, може по дистанцијно, а ово трече не е за други, това е моето. Океј, како още използвамо радиестезија там? Да разберемо причине, да видимо, ако човека ми казва да има рак, аз веднага се питам,
Дали тој човек има проблема со вредни излучвања? Багети ще ми казат, вредна излучвања, друга тема да говоримо. А дали е емоционална причина? Разбирате ли? А дали има достаточно љубов кум себси или има можеби омраза кум себе или некој друг? Там може сериозна причина. Ако не е ни това, само питам сега, дали има духовен аспект? Какво означава? Дали не е на душата? А какво има на душата? Ще говорим още, али може да има родово проклетие? Кој може да го знае? Може да има кармично, да носите нешто на себе си од прераждања. Душата да го носи. Може да имат некој програм кој е неко испратио. Ви у Булгари много добро го знаете това. Аз се учих тука. Јел аз кад тргну да правим исцеление на душата, знадо го като информација, не обрштах внимание, обаче кад душа тргне да каже, всичко каже, кој изработил, знаете докаде това идва. Значи, веднач работих на моја ученичка од Хрватија, исцеление на душата, тя ми е сега трети пут ученичка. Беше у минуло животи 2 пати. И питам, добре, кажи ми, која си, каде живеш? Значи, врнула се некаде. Ти каза, у Србија. Питам, с какво се занимаваш? Тя каза, разваля магија. Питам, как го правиш? И тя започне на влашки език, цела мантра расказа как сваля магии. Жена не знае една дума влашки. Влашки е нешто като италијански, гордол подобно. Така душе всички знаете. Океј, значи, биоенерготерапија, радиестезија, имамо енергийна дематериализација, каде се дематериализират енергийна информација кои сте укарали у себе, чрез лекарства, чрез некој работи или кој се сблеснул COVID. COVID е искуствено создаден вирус, а вакцина еднакво зло като самиот COVID. Тако ми е сушество казало дозгора кад попита. Енергийна информација, хем има материјално од него, знаете, много сериозни проблеми, обаче има енергийна информација која сменја ДНК. Ние дадени учителка, заминула е Вера Бојчиќ од Србија, 2 години преди COVID ни даде техника да може да дематериализирамо тези информации енергийне, да ги енергийно махнемо од тиело. Ако некој од вас иска, наши двама мастери, може да мине некој од вас доброволец, да и направи това брзо става, 1 минутка, 4, ви сте први. Ајде. Ево, може еден, ајде. Тука двама да стоят, двама да седнат и след теа ще се замените. Ајде да видимо малко, може би да аз ще говорим, а да те ще правит, да видимо. Значи, енергийна дематериализација, много важно нештата и това го учимо на нашиот мастер ниво. Всъщност се сврзава душа са акала. Тој ни прави проблеме у животу. Кој ви е направил проблеме? Кој ви е накарал да нешто правите? Тој кад иска да е прав. Разбирате ли? Иска ви гони. Аз искам да съм прави, искам и прави проблем. Сега го сврзавамо, значи да се сврза душата са акала и се премахват тези енергийни информации. Това е процеса. Брзо става. Може сигурно още некој да минете. Океј. Значи, имамо у наша едукација до тука дојдохме на физички ниво и енергиен. Обаче сега, каде ще ви закарам като информација, е чудесан, волшебен свет на духовна медицина. Како е това чудо? Сега ще ви кажем како е. Од прва ръка го разказвам. Значи, имат едни существа кои су поразлични, като форми, като голямини, аз не знам всичко од тях, какви са и од каде идват, обаче те имат нужда од енергија, жизнена енергија, и те не могат да се сврзат като ние човешка существа на Господова енергија, на жизнена и да живеме. И како те правят? Те атакуват наша аура, наше енергийно тиело и ни остават у аура, а у неки трудни случаеви, подубоки, наблегнути на физичко ниво. И там се најчесто пројавяват като карцином. Всъщност су енергийни паразити. И Господ е дал техника енергийна операција. Ние наричамо исцеление на аурата. Какво е това? Енергийна операција. Сега, кад те минут това,
ще на некои хора, а не на вас кои сте ходили сега, на некој друг кој иска, ще направи енергийна операција, цели процес. До тези существа их детектирамо с нашите инструменти, радиестезијски инструменти. След кое се прави операција и те се премахват и глед чудо, Кажи сега операцијата, че няма да се реже, нали? Да стане јасно, че няма да вадите ножом. И след кое материјала дадени кој е опериран се носи на едно друго место кое не е на наша планета. На едно место каде се намерат всички енергии у латентно состојање. Приспито, тези енергии след операција се дигат и носят на това место. Знаете, треба още и да правимо групове сеанси, а преди групове сеанси ще направимо една, ајде да кажемо, концентрација или, ако баш искате, може да кажемо и мини медитација, по време на кое ще случи следно. Ще слезнат една существа на вас и те ще ви лекуват. Чудесно е. Ама може би многи од вас да ще ги видите. Много слезат Христос. А kad тргнем да работим групове сеанси, до сега пракса е била кој може да вижда, на всеки еден од вас ще стои Христос и ще ви лекува. Аз съм канала на Христосова енергија. Тази енергија не е била много на земјата. Преди Христоса е притежавал Бог Тот, Хермес Трисмегист, Христос и Бојан Мага. И може да е сигурно спускана още на много хора по планета, а вие сте късметлие или аз да съм получил вас, а ви мен. И всичко това учимо нашите хора и им даемо чрез инициация и това знание да могат да го правят. Айде сега, докато те върши, то нищо не пречи да ви разкажем малко, сигурен съм най-пикантно, най-интересно, да разберете за душата, за изцеление на душата. Значи, душа вечно наше тяло. Вечно. Много пъти живело и ще живее още много пъти. Неуништимо. Обаче имамо сериозни проблеми. Какво става с душата? Малко преди казах, душа може да е болна, ако има родово проклетие. Всички ваши од рода предци су вас. Всеки един. Кој е какво направил сприемно действа од ваши предци, такав живот ви сега живете. Виждате ли как е Господ щедър кон вас? Може би да ви за себе и не го мислите да сте късметлие и да живете хубав живот. Обаче аз ще ви кажам да живете прекрасен живот. Знаете ли ви колко хора у Штатите, у Хрватия, у Германия нямат дом? Колко живеят на улици? Знаете ли колко хора у Хрватия, која е двойно покачествен стандард од Булгарија, едат од контейнери? А виждате ли каде сте вие? Вие живеете у изобилие. Винаги имат кои живеат по-добре од вас. Ако ще стремите за материјално, никога нема да ви е достаточно. Ето го събират, нали знаете сега актуално Елон Маск. И там други, Джеф Безос. Или други бандити, кои управляват с COVID вакцини, ясновидци, нали? Знаят кога ще излезне пандемия, зато што ја създават. Те стремят да вземат всичко. Ако ще вървите от тази посока, никога няма да е край. А ако ще вървите кон Господа, то е да си докоснете своја свобода, да си освободите душата, да е щастлива, радосна и весела. Тогава ще сте доволни. Това сте ви. Това сте ви. Имате всичко, кое ви е необходимо, имате и повече от това. И погледнете какво правите. Платили сте некои пари и дојдохте да слушате един хрватин и една Нели, кои ще ви нещо разказат, нали? И виждате, това могат да го направи само голями души, голями хора, кои са вече доволни със себе си. Това предаване, сигурен съм, да ще ви отвори едни нови видици, хоризонти, с кои очи ще гледате на живот след това. А сега да ви разкажем какво видях чрез практика. Значи никой нищо няма, аз говорим за себе си, да съм го знаел една дума за това, кое сега ще тръгнем да говорим. Kad mi je dadeno znanje,
а е дадено от Господа за мен чрез човека. И казано е, ево ти знание и до теб ще идват най-гадните случаеви, кои имат. Аз се смях. Па не знато ни какъв е хубав случай, ни какъв е гаден. Нищо не го знае. Немат си идея какво представява това, докато не тръгнахме да работим. И тогава един по един случай индивидуално се прави, до един час индивидуална среща, без присъствие други хора. Това го прави сме нанели. Душа и аз. И всичко става дума да душа ще каже какви имат проблеми и ги каже и след това правимо изцеление, махамо енергии кои има там, а укаравamo нови. Родово проклетие ви казах. Така да, kad си нещо създал у прераждане от преди, всичко ти се пише от този живот. Въртили сме хора, кои са били пирати, веднъж се роди като мъж, другия път като жена. Правили са беле, няма какви нису. И сега го носит карма. По един път карма може да се отработи. Затова е на нас дадено, виждате ли, хубави неща да прави. Ние, лечители. Ето, и вие, аз не съм роден като лечител. Учители, лекарите, значи свещеници, хубави, прекрасни хора. Е само да знаете да тези и ние, прекрасни, хубави хора, уминали животи, сме били дяволи. Многи от нас и от вас, кои седите сега тук, душите ви имали гадно нещо, сте правили, обаче има и по-гадно от това. Да, и ми е казано, ще ти дойде най-гадно до теб. Тогава за първ път в мой живот видях како изглежда договор с дявола. Кога е душа се продала на дявола. И да видите как му дявола подкокросва. Моят приятел от Загреб, правих на него сеанс и той имаше договор. Питам, кога е душа направила договор? Върну го у Италия. Не знам у неко време. Не знам с какво е се занимава обикновен човека. И питам, защо го направи договора с дявола? Той каза, беше едно момиче, много го харесвах. Обаче момиче не обръщаше внимание на него. И какво той направи? Той се моли на Господа да му помогне да спечали момиче, дадено, кое го харесва. Ама момиче харесваше некой друг мъж. Не е било от този живот дадено да му тя стане любов, да му стане жена. Той се молише и в един от тези молитви се появи тъмния, черни и каза, аз ще ти даднем ней. Обаче условия ти е да служиш на мен и да даднеш душата да принадлежи на мен. И той се съгласи. Никога душа не може да се предадне без свободна воля. Първият закон универзуму, Господа, първият закон е закон на свободната воля. Ако има така работа, всеки път е по свободна воля създадено тако чудо. Аз правих сеанси ту в София. Дявола излеза от човека и ме обижда. Говори. У един момент бях на Петрич. Има един прекрасен параклис Света Богородица, може по-късно ви разкажем за него. Ние ходи сме с моя любов, моя приятелка там и тя клякнула да се моли на Господа. И Богородица се обади веднага до нея. И каза много нещата. Между друго каза, кажи на Славко, сега ще отива да прави изцеление на душата, да си сложи кръст на себе си. Кажи на Славко да вземе свещ, да запали. И кажи на Славко да си вземе светена вода. Ще има нужда от това. Аз трябва да прави изцеление на 2 души. И от всичко има до нужда. Не искате да го знаете какво става. Това е къде е същество от човека, обсебен човека. Дявола е в него. Колко е по-приесно, толкова са по-големи влияния, коя излезат акция. Ето и от таки работи душа може да страда.
Јас сега да излезне кој иска тука да колеги, докато аз говорим да правите операција во енергијно тело. И тогава разбрах како е каде е казано ще ти идват само најгадното. Ви сега си мислите това су екстреми кои имат душа да му надлежи на дјавола. Аз ще ви кажам да не су екстреми. Има още нешто од кое сте страдали или хора страдат. Това се нарича енергиен програм. Какво е енергиен програм? Това е създадено от този живот. Не е всичко от минули животи или кармично. Има кое е от този живот. Дори и договора може и да е от този живот, не е от некои минули. Значи, kad сте били малко дете, душа помни всичко. И само ми казва, бях малко дете и гледах насилие как баща бие майка. И едно чувство у дете се създаде и го заклуча. Подсъзнателно това работи. Други случаи, кои видях, идваха тука при мен, прво да ви кажем, много лекари су мои ученици, а като пациенти това е абсурд да се говори. Всички сме пациенти. Докторица идваше и каза, kad беше малка, живеше некаде у провинција, у село, а мајка и баща отиваше да работит у Софија. И не ја гледаха баба и дедо. И тя каза, аз почувства тогава да аз нешто не сам добра и да ме те изоставят. Разбирате ли? Да ме изоставят. Каза, ето, и као дете е укарало програм да не е добра, да не е обичана, да нема унимање. Разбирате ли? А реална причина, хора су трсили хляб и за не и за себе си. Значи, по реална причина отсутствие, а реално не ја одгледаха баба и дедо. Хора кои виждате нештасливи одван или агресивни или всякаки, не ги осуждавајте. Не сте носили негови обувки, не сте живели негов живот, не знате каква е карма тамо и какве работи имат. Не осуждавајте никој. Какво да правите? Между друго, точно го това баба Ванга каза. Унимавајте како искате, може би да не може да му платите цена. Това е изречение од баба Ванга, а това точно става дума. Ако ще поискаш кое не ти разрешено, не ти дадено, може би да ще го платиш душата, jer дјавола може да се обади да ти го дадне. Така да е важно, прво е важно да искате. Код Господа има изобилие. Ако сте готови, всичко ще се получи. Няма как. Обаче, ако ви не е дадено, сигурно Господ ще намери начин да ви покаже да ни е дадено. Само ако много инзистирате, ще дойде, може би, една друга сила и ще ви покоросва и казва, пусни там, кое ти там, Славко, казва Нели или некој друг учитела. Пусни това. Това се утопотие. Ништо от там не става. Ела тук ще се получи. Унимавајте. Мисли много риетко су нашите. Ако развивате с молитва, с медитација, врска со душата си, тогава сте на идеално правилен път или некој друг начин. Сека една практика која упражнявате, која извршавате, а да ви свршава со ваша сушност, со душата е супер. Ја знаете, всеки од нас има некоја дарба. То не значи да сме всички такви. Ние сме всички, едно е сигурно, индивидуални. Нема два еднакви, нема две като вас. Абсурд. Така да не би добро било да се аз намествам на вас и да ви казвам какво да правите. Моја задача на един лечител и учител е да ви насочва кон душата и да се с неј разберете и да разберете вашиот пътя. Ваша посока. Вие не може да вървите по мој пътя. Аз сам рибар. Аз отивам на риболова. Моја риба никој не може да ја фане. Аз не може да фанем риба нито од един друг човек. Нито ваша риба никој нема да фане. Само е важно трсите. Кад иде лесно става. Ваше е и го фане, па Господ стои там. Ама действај нешто и ти да одработиш. Има едно изречение од свети Антон Падовански, од Падова град, светец християнски, и тој каза едно изречение кое на мен ми много харесва. И каза, по-свете су руцета кои помагат од руцета кои се молят. Ние може да се движемо по животен пътя кон Господа само с наши добри дела. Да правимо добри. А не е ни това задължително.
Како е поважно можда да не правите ништо лошо. А как правите лошо? Това може с думи. Стига да говорите лошо за друг човек. Това су дјаволски работи. И јас точно на едно од моите обучења у начелу казвам, ако искате духовно енергијно да се развивате, то jest да врвите кум пътя, кум светлина, кум Господа, унимавај какво говориш о другите хора. Никој не е станал подобар човек, говорејќи лоше о другите. Това само означава да нема съзнање расширено. Разберете ли? Кад го разберемо да никој од нас не е погоре, повисок, нито понизак од нас, всички сме еднакви. Това што, нели, сега е водешта, тој е камераман. Не знам за ваши професии или нашите колеги од този момент су лечители. Може би да те и не су лечители, ама сега го правят. Това е работа која е дадена да ја вршимо. Ама сме еднакви. Ако е некој на некој му професор, а ти си му студент, ама пак сме еднакви. И вие българи даже сте толкови обичан за това. Какво има значење дали е некој певец, дали е некој художник, дали е некој лекар, дали е професор, учител, лечител? Ама хора, всички ни Господ създал като еднакви. Значи, како каза Свети Антон Падовански, посвете су руцета кои правят добро и помагат од руцета кои су молит. Ал треба молитва. Ама треба всичко. Аз немам ништо срещу материјални свет. Ама има много да има и духовен свет. А најважно да има баланс измеѓу тях. Да докарамо да имат и духовно и материјално. Да су баланса. И това е важно и там би требало да гледамо всички ние. Добре. Мастер Николај и мастер Христина правит. Земи вода. Земи да пиеш вода. Знаете какво е това? Чистите се. Нема, тука сте улезли. Периметар на аура е безкрајан. Всички сте вутре. И само ви чисти. Откако има нужда, получава се. Зато имат реакcije. Кашала, сузе, могат да ви пекат очи, малко да чувствате неудобство. Знаете на кој му е неудобно ту? Оно лоше кој се опита да се фане като паразит у аура, тука сега му е место зад вратата. Не може да стои тука, не може да издржи чистота. И ви под кокороцва да излезнете, да се сврже на вас. Или ту не може да стои, липсва му енергија. А ево му, нек се сврже са некој друг там или некаде на друго место. Няма да му даднемо да се врже с вас. Нека да иде. А искате ли сега да ви раскрием тајна? Зашто може да се случи исцеление на душата? Нели карма треба да се одработи? Ама би требало и родово проклетие да се одработи. Видите, това може да се случва, наистина душа може да се почисти од всичко и не само душа. Ето, и с операција, значи нешто кое не го било, само по една причина. Зато што сега Господ е се обрнал кум земјата, много, кум население на земјата, е много штедар и решио нешто ще се случи на земјата. Промена ще дојде. Сега доминира дјавола и тамнина на земјата. Вервам да знаете това, да вие сте најасно с това. Много зло има насякаде. Обаче има и светлина и винаги е била, даже у Българија е винаги била светлина. Не е било да нема живущи учител, светец, некој кој ви е спасял. И какво сега Господ реши? Не само на българите, на всички хора, тој испрашта милост и исцелења. Не зато што смо го заслужили. Как аз може да заслужим, ако бях некој гад у минули животи, правих нешто лоше, с какво можеш у този живот да го заслужиш да ти се испрати исцелење? Ема как? Обаче има нешто кое се нарича милост Господова за исцелење. И тој е решил по неговата милост да испрашта исцелења и та се случват. Сигурно се случват насякаде, и у црквите, и нема каде не,
Обаче така возможност е дадена чрез нас кои може да знае. Значи сега има само аз и още 12 ученика кои го реално правят исцеление на душата, индивидуални сеанси. И се случва милост. Не zato што аз нешто знаем и сам мъдар. Не, ништо нема. Аз сам само служител на Господа и kad се прави това, и той реши, той процени у момент и така стане исцеление. Махва се енергија, отива се носи у междупространство, приспива там и той намира од там друга енергија, позитивна, светла, светена, божествена, и спрашта на душата да замести тази која била исклучително по милост Господова. И по никој друг пут не се случва. Така да ето сега го изнаете, може би и това. Какво е духовно енергийна медицина, как се правит обучења, как се правит исцелења, как може всички да врвимо по един нашиот пътя кон светлина. И сега напоследък ще кажем, след това ще питате, само един пътя има кон Господа. Друг път го нямат. Това е пътя, се нарича истината. Което означава да треба всеки един от нас да си поговори със себе си, благодаря, и да реши у некој момент да го мислиш за истината, да говориш за истината и да живеш истината. Това е пътя до Господа. Ако дойде нещо па ни подкокоросва и разкандердисва от пътя, малко ще заобиколимо и по-късно пак ще се сетим, истината, я лъж, това бързо излезне, я се върни, управи. Никога Господ наказание не изпраща. Няма така работа. Само имаш нещо, кое си го заслужил, трябва да го отработиш. Върни се, това е пътя. Ето ти подарявам голяма любов и да те служи за добро. Ти си добър човек, правиш прекрасно нещо за население, за хора, за българи, за всички и заслужаваш. Благодаря ти. Бъди благословена. Кажете ми, дали сте съгласни, дали искате да направим една къса медитация, малка, то е може и 5 минути, да, или ще кажем колко, след кое да правим общо изцеление на всички вас. Нали ви обещахме да ще го направим. От вас нищо се не изисква, освен да имате очи затворene. И аз ще ви кажем. И като затворите очи, само се фокусирайте, очи са ви затворene, внимание обърнете към вашето сърце. Значи фокус само на сърцето. Нищо друго не го трябва. Окей? Да. Добре. Преди да улезнемо, всеки за себе се да направи 4-5 дубоки удишвanja, издишвanja, ако можете чрез носа. Уста да са затворени, ако може. Ако не, може и чрез устата. И направо затворите очи. Очи затварямо. Правимо 4-5 дубоки удишвanja и издишвanja. Чрез носа. Ако може, уста са затворена, след кое дишете како е най-удобно на вас.
растрите ръцете и краката. Нели, ела да седнеш тука. Сега ще правим исцеление. Прво ще правим по биоенерготерапија. След кое ще не правим операција во енергијно тиело за вас. След кое ще правим исцеление на душата. Аз нема да ви говорим ништо. Само ще правим. А вие по своја слободна волја да гледате, да не гледате, како искате.
Моја душа благодаря на вашите души. Заповедајте на Сабор 15, 16 и 17 август, 3 дена, сигурно нешто кое е уникално и чудесно, ама ви решавате наше да ви кажемо. Многу ви благодаря за внимание, на ваше присуствие. Заповедајте ако имате нужда на лечење. Благодаря и благодаря на теб, скупа Нели, за покана и возможноста да може да се представиме и да кажеме. Благодаря на всеки един от вас, че беше с нас. Изпращам. И съм сигурна, че усещате, че енергията, с която си тръгвате, е различна от тази, с която влязахте. До нови срещи!